През 1939 година този човек, Джордж Данциг, променя цялата история на научния свят, който хората познавали до този ден. Джордж учил в Калифорнийския университет, където един ден по невнимание се успива и закъснява за лекцията си с 20 минути. На дъската били изписани условията на две задачи. Данциг си помислил, че това е домашното, което лекторът им дава за следващия път. Преписал задачите в тетрадката си и след края на лекцията се прибрал. Задачите били наистина трудни и въпреки това, след няколко упорити дни, той все пак успял да реши задачите. Доволен от себе си, той отишъл при професора и му предал тетрадката с решенията. Професор Нейман взел тетрадката, но се зачудил защо изобщо му я дава. Същата вечер той погледнал какво му оставил Данциг и не можел да повярва на очите си. Лекторът веднага си спомнил, че показал на дъската две напълно невъзможни задачи за решаване. Задачи, които не само той, а и никой ум от онова време не би могъл да реши. Джордж Данциг обаче не знаел това и ги е решил. Това ни показва, че човек може да направи дори и невъзможното, ако не знае, че е невъзможно. Джордж Данциг остава в историята като един от най-великите умове в историята и познат още като бащата на линейното програмиране. В космическия център на НАСА виси плакат на пчели, на който пише: аеродинамичното тяло на пчелата не е подходящо за полет, но е добре, че пчелата не знае това. Историята на Данциг е и вдъхновение за известния филм с Мат Деймън "Добрият Уил Хънтинг".